Здравейте, фенове на Skyscraper City България! Аз съм Кракси. По молба на потребител съм се разходил днес специално до кръстовището на улица на булеварите България и Гешов, извинявайте, в този празничен ден. Се възползвам, че няма строители на обекта и ще ви покажа накратко какво представлява сграда H2O, която е в процес на изграждане от известно време. Сградата ще има 3 подземни нива, 8 надземни нива, магазини, офиси и жилищни площи, като обявените жилищни площи са с размер около 90 до над 200 квадратни метра. Самата сграда ще има нещо като два корпуса. Нисък корпус, в който ще бъдат офисите и търговските площи, и високо тяло, в което ще бъдат жилищните площи. Ще ви оставя тук горе във ъгълчето един рендър, за да видите. А ето това е информационната табела. Извинявайте, така малко грубичко се размърдах. Ето това е информационната табела. Начало на строителството 19-та година. Това започна с изграждането на трите подземни нива. Тук беше доста така дълбок изкопа. И в момента вече, както виждате, са на ниво начало на третия етаж и дигане на колоните за неговата конструкция. Интересно тук е, че в дясно, в моят случай, от обекта се намира и ето тази площадка, на която очевидно подготвят материалите, т.е. може би, но не съм сигурен, така както ще е разположена сградата, тук ще премоства пътеката, по която вървя, и просто това ще остане от едната страна, а пък останалото ще се простира между двете, нещо такова си го представям, защото общо взето така изглежда на рендерите. Как виждате, не е много напреднал строежът, но така или иначе, тук си се строи. Искам да се опитам да сваля малко надолу. Виждате как е над оградата. Не е нещо особено, строеж като всеки друг. Самата сграда няма да е много висока, но след като съм помолен да дойда да видя, аз естествено правя каквото ми е възможно, за да дойда и да удовлетворя това търсене. Интересното, хубавото по-скоро при тази сграда е, че тя има абсолютно пряк достъп, както ще видите сега, с метростанция Булевард България. Новата метростанция е открита по третия метро диаметър. Само секунда, ще ви покажа тук над оградата как изглеждат нещата, защото е малко по-интересно. Виждате подземните нива и нагоре как се случват нещата. А тук на метростанция Булевард България обаче прави много силно впечатление липсата на рампата за инвалиди и велосипедисти, която в момента изглежда в ето този вид. Тук се наложи така стабилно преправяне на целия вход на подлеза покрай строежа. Сега това, откъдето аз слязах, не знам точно какво се брои, но истината е, че ето тук има една готова част с очевидно с врачански камък, която пък не е в експлоатация. Това вече може би половин година след пускането на метрото и се вижда, че още не е завършено, което не е окей. А продължавам нагоре. Още веднъж обиколим цялата сграда, за да ви покажа всичко. Да не кажете, че съм изпуснал нещо. Спрямо рендерите има известна разлика от това, което виждам в момента, но не искам да спекулирам какво точно ще се случи. Защото аз не мога да намеря по-нов рендер или работещ сайт. Единственото, което намирам, е сайт на фирма Mavely. Сега ще направим ето така. Но ви покажа тук отгоре как седат нещата. Общата площ на сградата, по това, което съм намерил в интернет, е над 12 100 квадратни метра. Вече ви казах, тя ще е на 8 нива, на 8 етажа, като отдолу на сутреното ниво ще са търговските площи, първите два етажа са офиси и останалите 6 са предвидени за жилищни площи. Тоест тук няма да е кой знае колко висок,
сградата, за разлика от това, което беше предвидено до неотдавна. От другата страна също това кръстовище на булевард България и булевард Академик Иван Гешов, където трябваше да се изгради 44, ако не се лъжа, беше етаж на сградата на фирма Никми. Но за момента разбираме, че Столична община и Никми са влезли в договореност как да се избегне този строеж след значителната обществена реакция тук в района с затваряне на кръстовището, помните, с значителни протести, с съдебни битки и така нататък. Доста шум се вдигна покрай цялата работа, но за момента изглежда Столична община и Никми са намерили начин да влязат в разбирателство и ще има някакъв вероятно положителен крайен резултат от цялата тази работа. Но това е общо взето сграда HVL. Отново казвам, тук на кръстовището на булевард Гешов и булевард България, където също така не се осъществи кръстовище на две нива, не беше препроектирано кръстовището на две нива. Така и не разбрахме какво стана с едни 20 на милиона лева предвидени за него, поне не беше изведено в публичното пространство. Така че гледката от тук поне за сега ще бъде прилична, а пък някой ден ще видиме. Вие бяхте с Кракс за Skyscraper City България и до нови срещи!